кажа на 100%, но се вярва, че... Аз не съм срещу така медицинско научно изследване Да. с много хора, които да кажат, тествахме тамян най-вероятно в някаква изолирана среда, бактерии, третирани с изгорели такива пари от тамян, вероятно има нещо. Най-вероятно има нещо. Знам, че кихлибаря, който е кихлибаря вид пак смола, в него с години се запазват пък някакви насекоми, може милиони години. Така сме виждали насекоми от палеолитни, Джурасик парк. Да, сме виждали. Но примерно, аз за това, което казах тръгна за нестинарството нещо да кажа. За гърците, че са били такова нестинарството, примерно. В Гърция също го има. Не само. Въпреки, че ЮНЕСКО, то е регистрирано като нематериално културно наследство нестинарството за България. Обаче не за цяла България, за някой регион. За Странджанския регион, за Странджа планина, този регион и най-вече село Българи. То е близо там до Царево, до Ахтопол. И там то е много интересно, защото той се води нестинарството, така наречените синкретични обичаи, където имаш смесица между стари тракийски традиции, след това напълно облечени в християнски мотиви. Защото, примерно, нестинарството, то се празнува на 3-4 юни, Свети Константин и Елена. Тогава те носят, нестинарките носят икони, и минава, първо обикалят около огъня с иконите и така нататък, после вече влизат в жертва, но реално това с иконите е по-късно добавка. В момента, ако дойде чужденец и види нестинарството, ще реши, че това е християнски празник, но реално нищо християнско няма в него, защото има едни трансове. Те минават нестинарките, те имат едни трансове, което огъня се е свързал с пречистването и изгарянето на лошото, което пък идват от старата персийска религия, така на зороастрите. Там, култа към огъня. Той пречиства и изгаря лошото. А пък транса е вече връзката с онзи невидимия свят. Така че това е един изключително, ако го наблюдаваш и се абстрахираш от иконата, това е изключително езически такъв зороастричен, зороастрите, както това няма нищо християнско в него. В момента, той се празнува, там в този регион, най-вече в село Българи. Нестинарките се събират деня, на самия ден, рано сутринта, затварят се в определени помещения, където са с иконите и спадат в едни трансове, подготвят се, след това започва вечерта, завършва се с Костадиново хоро. Много интересно. Трупа популярност, но тази популярност е също така е доразвита чрез ЮНЕСКО и български. И изкуствено то е било много замряло. В един момент е било на път да изчезне след напускането на Гърция. Жертва е била загаснала. Жертва е почти била загаснала и те се опитват да финансират и го възвръщат. Съответно това се дава по телевизии. Хора ходят там да го гледат. Съответно хората, които го практикуват, пък имат мотивация да го правят и се поддържа